фронт и отначало ще завали дъжд. Вятърът ще прониква студен. Студяването, дъждът по високите полета на Западна България, в Балкана ще премине в сняг. На места там ще се образува и тънка. Утре сутринта валете райони. През денечността ще намалее в по-голямата част и до слънчево. Температурите към 14 часа ще са между 2 и 7 градуса. През предстоящата нощ валежи се очакват и в планините. И там облачността ще разкъса до предимно слънчево, ще духа силен вятър, ще бъде студен, максимална температура 2000 метра, около 7 градуса. На Балканите ще бъде ветровито. В сутрешните часове все още превалява сняг, източни райони дъжд. По-късно бързо ще намалее до слънчево. Доста динамично е времето, тези ще бали утре в почти Западна Испания и в Италия, а сняг в по-голямата част от британските острови, в Германия, Дания, на Скандинавския полуостров, в Прибалтика и Европейска Русия. Сняг ще завали и в Чехия и Словакия. У нас в понеделник и вторник ще слънчево, температурите бързо ще се повишат и във вторник максималните ще са между 10 и 15 градуса, облачността ще се увеличи. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!